Здравейте, щимбета! Ще играем световния бус. Една игра. Избираме този самолет, взимаме ние лоши точки, брекара. Супер стрелба и стрелба. И започваме. Световния бус е Айран, нещо си беше, железния. Бащата на клан буса. Първа стрелба. Сиеме супер стрелбата. Крилата не са, които дават двойна стрелба след края на крилата, карнавалните. Взехме си дронче, долу точки полудяват. Целта е да се направи 400 000 точки до 8 часа вечерта и още 400 000 точки след 8 часа вечерта. Което дава 4000 точки, 2 пъти 4000 точки за вас и за клана, общо 8000 точки. Едни от най-бързите и лесни точки за кланото бягане. Целта е като изстрелвате леварите да си неподвижен и те не то удрят. Заобикаляме, вмъкваме, заобикаляме. Взимаме този силен, драконови крила, блице 2. Много крила. Да не стане много клипа. След малко ще приключа. Клана Щимбели БГ. Търсим нови играчи, запишете се за участие при нас. Лидер е Цето, помощници са Бати, Пенчо и Велизар. И както всички от клана. Айде, стига толкова. 4 живота, 100 000 точки и ги правиш 400 000 точки. Чао за сега от мен.